И ето дойде време да ви покажа новия проект. Това са едни дизайнерски чашки, които са много сладки, стават за дечица, но трябва да ви кажа, че детето във всеки един от нас е живо и то трябва да бъде по някакъв начин подхранвано, така че всеки един от вас, който се пие сутрин кафето в такава чашка, според мен няма да сгреши. Така, изпращаме ги в ето тези кутийки. Надежно са опаковани. И няма проблем, ще си получите каквото трябва, ще пристигне до вас в идеално състояние. Така, сега комбинацията има промо пакети с книжки, който реши за дечицата. Това е много интересна такава, която според мен е за отцветяване. Разгръщай. И на практика има обаче и други. Тази е по-скоро за момченца, но има и за момиченца книжка, която е ето тази. Супер звезди. Това е за момиченца, дизайнерска, за едни такива девойки, които могат да бъдат, има шаблони, да им бъдат изрязани съответно дрехи, да бъдат облечени, да бъдат с разни аксесуари направени допълнително. Това са цветните хартии, от които могат да бъдат изрязани облеклата им. Тук накрая има и аксесуари, с които могат допълнително да бъдат нагласени въпросните супер звезди. Книжицата е много приятна. Тя е като чантичка. Ето виждате, закопчава се. И е един приятен и много красив и много полезен, бих казала, подарък за едно момиченце, особено комбинирана с, да речем, ето такава чашка. Тази е девичката и е много сладка. Така, сега да ви покажем и третата книжка, която е такава, развива моториката на децата. От нищо нещо се казва. Тук има копчета, има телчета, с които могат да се правят ето такива неща. Те са нарисувани. Упоменато е точно как трябва да стане всичко това. И също е доста интересен и полезен според мен подарък. Така, сега чашките са два вида. Ето тези са с огнени знаци, които са овен, лъв и стрелец за момченца. Т.е. за момченца са, другите са за момиченца. Теленцето е вътре телеца беше вътре в кутийката, нали? Така, да. А това е девичката. А тези са от типа на Спонжа Боб квадратни гащи. Другите, да. Ето това е теленцето. Много сладко момиченце. А тези са от рода на Спонж Боб квадратни гащи. Това е стрелчето. Има много опасна коса, синялко е. Ето тук е скорпиончето, което е също, както виждате, много сладко. И тук са везничките накрая, на посоки, нали, някакви, които са с слънчице и луна. Така, има промо пакетите, казах, че са с книжки, но има и опция да получите стикери вътре в чашите като допълнителен подарък. Съответно стикерите са с услуги, които са мои услуги с отстъпки. И така, 4 чаши, ако поръчате, получавате безплатна доставка. Ами, това е от сега за мен. Това е за сега от мен. Чао!